В сферата на дейностите по превенция на риска са финансирани 13 обекта в общините на обща стойност 409 000 лева. От тях повече от половината, 257 000, са отишли за Ивановското село Кошов, където е възстановен мост и водосток. По повод на състоянието на пътя Русе Велико Търново, Калчев заяви, че Агенция пътна инфраструктура е направила пълен одит и са изяснени всички критични участъци. Извършен е ремонт на пътната настилка, като аварията от проливния дъжд в прохода на републиката е отложила финансирането на останалите дейности. Така, останалите около 600 000 лева за изправяне на настилката, поправка на мантинели и изрязване на растителност ще бъдат осигурени до началото на есента. Относно така наречената тапа в района на Дунав мост, стана ясно, че в началото на август Национална компания Железопътна инфраструктура ще обяви тръжна процедура за избор на изпълнител, като са заделени 6 милиона лева. Крайният срок за завършване е през пролетта на следващата година. Другият важен за русенци проблем – прехвърлянето на горите в лесопарка Липник от държавна в общинска собственост е на финалната си фаза, според Калчев. Всичко зависи от това как ще се развият нещата с оставка на правителство. Ще има ли, няма ли, ще продължи да работи или не. Доколкото знам, има още оценки, които трябва да се направят и нещата са в така приоритетно Министерство на земеделието. Областният управител отчете още, че за година е провел 40 приемни дни в областта, като са разгледани около 240 сигнала, жалби и молби. Проблемните решения касаят основно управление и разпореждане с общински имоти, найеми, рента на пасища и мери, продажба и правно ползване на имоти с проблем в оценяването.